Допълнителният полисмен си беше посрещнат в залата за пресконференция на НОИ вече бившият управител на институцията Христина Митрева. Десетки служители на института станаха на крака. Пресконференцията протече изключително емоционално. Служители на НОИ реагираха остро срещу начина, по който Митрева е разбрала от медиите за искането на оставката и от премиера. Самата тя заяви, че от 2 месеца е била умишлено изолирана от Министерството на труда и социалната политика и Министерство на финансите. Министрите Тотю Младенов и Симеон Дянков са прекъснали диалога с нея, което по думите на Митрева е навредило на работата в института. Един човек влиза и си отива. Аз ще си отида, по-важна институцията и вие го оставя. Имате голям капацитет и аз вярвам. Христина Митрева заяви, че е било казано доста ясно, че ако не подаде оставка, изолацията на института ще продължи. Тя даде конкретен пример как институцията, която й е била поверена, е пренебрегвана от кабинета Борисов при вземането на важни законодателни решения. Беше изготвен закон и прият за надомната работа, в която експерти на НОИ не участваха. Те даже не бяха разбрали, че такова нещо толкова бързо ще мине през парламента. Само че всичкото, което се случва в трудовите отношения и кодекса на труда, рефлектира върху осигурителните отношения. Тоест, не може да няма координация между институциите. Освободеният управител на НОИ потвърди, че в първите месеци от назначението й е имало силен натиск от страна на ГЕРБ за назначаване на определени лица в регионалните служби на НОИ в страната. Христина Митрева допълни, че не е позволила да има манипулация на проведените конкурси и политически назначения. 4 са представителите на ГЕРБ, които в момента заемат ръководни длъжности в институцията, но те са назначени по правовия ред, заяви Митрева. Да, разбира се, че имаше списъци и имена. Наистина имаше един много голям натиск, особено в първите няколко месеца, когато стана управител на НОИ, да се назначават хора без необходимата подготовка. Христина Митрева прогнозира, че прекалено оптимистичната макрорамка ще се отрази и върху данъците, а дискусията няма да е само за осигурителните вноски. Тя е категорична за пореден път, че НОИ не може да бъде единствената институция отговорна за това, което става в пенсионната система. Митрева определи екипа на НОИ като възможно най-добрият. До няколко дни